12.06. Минахме указател 5 и се движим на север по главната. 12.06, кого говоря? С Франк Барнс, машинист. Аз съм Кони Купър, началник на Фулър. Защо още сте на главната линия? Не можахме да отклоним и се движим към ремонтно депо след указател 5.0. Кажете ни, къде се намира вашият влак? Току-що премина указател 47. Мамка му! Опитаха се да го отклонят, но избързаха и дерайлираха аварийната. Аварийната? Кой я караше? Ветеранът с 26 годишен стаж загина при опит да отклони влака. Джек Стюарт. Стюарт? Стюарт ли казахте? Джек Стюарт, машинист от Брюстър. Познаваш ли го? С каква мощност е машината? 20 000 коня. Не е голяма работа, но още не е съвсем ръхнала. Засилете я. Кажете на Галвин, че друг влак лети право срещу наш. Пробвахме да го спрем и не успяхме. Трябва да го спрем. Въпросът е как да намалим щетите. Тихо!